Дами и господа, вие гледате телевизионното предаване Нещо търсачи. Моля, посрещнете водещите Анна и Алекс. Здравейте на всички пред малкия екран. На прага на новата година ние ще ви изненадаме с много нови елементи и моменти в предаването. Да, първият е на лице, нашето ново студио. Но не само това. Едно от новите основни неща е това, че в ефир ще влезе и нова рубрика «Контрапункт», която за сега ще запазим в тайна. Да, не, обаче скоро ще разбулим, имайте търпение. Алекс, виж, вали сняг. Абе, вали сняг, ама това не е най-важното в момента. А какво ще видим в новите Нещо търсачи телевизионна академия? Би ми ентусиазма. Едно от новите неща, които сме ви приготвили, е нашата новинарска рубрика MBL News. В нея всяка седмица ще виждате най-актуалните събития и моменти на другите. А дай Боже и на вас! Точно така, следва да видите какво ни е приготвила Елиза, първото ново лице от голямата промяна. Приятно гледане! Здравей, би ли ни се представил? Здравей, казвам се Иван Панайотов и съм част от организацията на тази хубава изложба, която е в помощ на Animal Rescue София. Какво повече може да ни разкажеш за тази изложба, понеже както ние знаем, тя е благотворителна? Изложбата е с цел да помогнем на тази неправителствена организация, която прави чудеса за бездомните животни, както знаете от много време, тъй като Animal Rescue София са изправени пред голям проблем, са принудени да напуснат терена, на който се намират в момента в края на месец декември. И за да не се стига до там, решихме да помогнем с тази благотворителна изложба, като целта на Animal Rescue е да се съберат 210 000 евро за закупуването на нов терен, който е в близост до старото място. Има ли успех вашата изложба и... Ами, определено има успех. Днес е четвърти ден. До момента са събрани много средства, не само от изложбата, и въобще и на хора, които извън България, които се интересуват, които са причастни с нашата кауза. Но да, смело мога да кажа, че има успех и целта е изпълнена. След като закриете изложбата в тази галерия, къде могат да видят хората тези красиви снимки? Ако някой има чак толкова голямо желание, винаги може да се свържи с нас и с Animal Rescue и да помогне. Супер, страхотно. Мерси. Моля. Днес присъстваме на благотворителната кампания "Купи геврек, спаси дете", организирана от Студентския съвет на Нов български университет. Тази кампания правим за втора поредна година. Събираме средства, които ги даряваме на хора, които се нуждаят от спешна операция. Или дете, или младо момиче или момче, зависи кой най-много се нуждае. Тази година за какво точно събирате пари или за кой? Момче, който е болен от рак, днеска настъпва в болница, събрава е само 10 000 лева, а му трябва 40 000 за операция. Кампанията успешна ли е според теб? Сега да, много добре върви, е успешна. Тук всички участници, които са участвали в Миси Мистер Нов български, дойдоха да помогнат и много добре върви. Благодаря. Моля. Тази кампания се организира всяка година от Студентски съвет и ние заедно с председателя на Студентски съвет се стремим всяка година да набираме средства за дечица и хора, които са в неравностойно положение. Здравейте, аз съм дядо Коледа. Шегувам се, разбира се. Аз съм Лъчезар Николов, мистер Нов български университет 2013 година. И сме се включили в една хубава кампания да помогнем на едно детенце, на който му предстои операция, и събираме средства и с каквото можем помагаме. И какво правите, за да събирате средства? Правиме се на дядо Коледа. И освен това? Продаваме гевреци. Помагаме, с каквото можем помагаме, и това е хубаво нещо. Благотворителната кампания "Купи геврек, спаси дете", организирана от Студентски съвет на Нов български университет, тази година беше повече от успешна. Те успяха да съберат 4041 лева и 61 стотинки, с които ще помогнат на Дани да оздравее. Вие сте с BG News и с мен Елиза. Днес ще ви разкажем малко повече за благотворителната инициатива "Да бъдем добри не само по Коледа". Така да ни се представите. Добър ден от мен, казвам се Ивелин Найденов, актьор по ирония на съдбата. Здравейте, аз съм Венци Янков. Приятно ми е. Актьор, да, актьор. Потвърждавам, че актьор.
Аз съм Десислава Славова, Project Manager. Весели празници на всички, така на всички ваши зрители от нас. Много здраве, много късмет и много любов да имат през новата година и да са много отворени към всякакъв вид инициативи. Това искам да кажа аз. Страхотно! Сега да ми разкажете малко повече за театралното турне, което се казва "Не може да бъде". Ами театралното турне "Не може да бъде" е една инициатива, която така ни хрумна съвсем случайно, защото аз и Венци сме едни хора, които смятаме, че би било доста добре да се човек да бъде по-добър не само по Коледа. Ние смятаме, че е добре не само по Коледа, а и винаги, когато се играе нашето представление, да даваме по 1 лев от всеки закупен билет, да го даряваме за дом за сираци. Това е нашата инициатива, благотворителна. Венци ще допълни някои неща, след това Деси ще ни довърши тотално, така че нека дадем думата и на тях. Ще ви помоля вас да ми кажете малко повече за самата благотворителна инициатива, къде ще отидат събраните средства. На всички Бог да ви пази. По отношение на въпросната благотворителна инициатива, Деси, PR и Project Manager на този проект, може да даде по-подробна информация. Аз мога да кажа няколко думи за самото представление като такова. Значи то е по текстове на Михаил Зощенко, известен руски автор, известен по-скоро за хората, които са така привърженици и любители на руската литература. Представлението, освен че ние двамата участваме, е така дело на братя Аделхайм. Това са двама руски режисьори от Санкт-Петербург, под чието наставление ние с Евелин работиме върху текстовете. И си пожелаваме успех. Надявам се да има диалог с публиката. Вярвам в това. Мисля, че всички обстоятелства го предполагат. Сега към тебе ще се обърна да ни кажеш малко повече за самата благотворителна цел. Искам да пожелая на всички зрители щастлива нова 2014 година, да бъдат много здрави, за да поемат всичкото щастие и пари, които ги очакват. Благотворителната инициатива, която ние стартираме, не случайно се казва да бъдем добри не само по Коледа, защото вярваме, че всеки човек има право да бъде щастлив. Ние искаме и вярваме, че изкуството може да носи добро. Не само добро настроение, ами и да прави добро. В случая решихме, че можем да помогнем, дарявайки част от средствата, 10% от приходите на "Не може да бъде", ще бъдат дарени на фондация за нашите деца. Освен това ще изиграем благотворителни представления в домове за възрастни или хора в неравностойно положение. Не случайно турнето е национално, защото такъв проблем има на общо национално ниво. Стартираме с предпремиерно представление в Русе за 24 януари. Подготвено към момента. След това ще минем през Плевен, живот и здраве на 29 и може би на 31 ще го изиграем на Софийска сцена с огромна премиера, така както сме си го наумили. И наистина се надявам, обръщам се към вашите зрители, да дойдете, да ни гледате и да ни подкрепите, защото всяко левче, което вие дадете, закупувайки си нашия билет, ще отиде за тези дечица в фондация за нашите деца. Много ви благодаря за това интервю и ви пожелавам един огромен успех. Благодарим и ние. Нещо търсачи! Благодарим ви, че ни намерихте! Благодарим ви за подкрепата! Уважаеми зрители, разбрахте вече къде ще се състои самата постановка. Очакваме вашата подкрепа. Това беше всичко от мен, Елиза, и от BG News. А сега се връщаме отново в студиото при Алекс и Анна. Интересни неща ни показа Елиза. Още по-интересно ще стане и след като поканя в студиото ни един изпълнител, който винаги е весел и усмихнат. Неговите песни са изключително позитивни и заредени с много енергия. Изключително ми е приятно да поканим в обновеното ни студио Вензи! Здравейте! Здрасти! Здрасти! Тук ли съм аз? Станявай се удобно. Супер! Как се чувстваш? Перфектно. Това барбаронче е много готино. Защо Вензи? Как се заради този псевдоним?
странно. По принцип се казвам Венцислав, накратко Венци, но исках артистичният псевдоним да има някаква разлика. И затова замених Цето с З, въпреки че на немски, примерно, пак се чете Венци. Добре. Лесно ли се работи с утвърден изпълнител, какъвто е Графа? Ами да, по-скоро него трябва да го пита дали лесно се работи с неутвърден изпълнител като мене, защото за мен е безкрайно лесно и приятно да работя с човек с опит. Напоследък доста изпълнители излязаха на българската сцена. Как се пробива на нашата сцена на този етап? Ами, с много желание, много любов в това, което правиш и търпение, много търпение. Трудно ли е? Ами, да кажем, не е лесно. Би било по-правилно. А талант? Ами, талант е един много малък процент от цялата картинка, защото трябва много труд и постоянство, за да мога да го развиеш този талант и опит, за да се научиш как да го показваш на хората, така че те да го оценят. Разкажи ни за бъдещите си проекти. Когато Белослава ни беше на гости, сподели една ваша... Ние имаме вътрешна информация. Разкажи ни повече за нея. Ами, аз много се вълнувам. Това е един проект, който дойде много изненадващо. Веднъж Влади ми се обади, след като си приключихме нашите служебни задължения, ми подметна такъв, тя Белослава, може би ще направи песен с тебе. И аз, не, ти мога да ми базикаш ме, не е истина това. Той, не, базикам ти, при което няколко секунди мълчание. Супер, да! И след това тя ми се обади, се разбрахме и всичко стана така. В смисъл, когато има енергия и желание, много бързо става. Добре, ти винаги си усмихнат, така, зареден с положителна енергия. Как успяваш да го... Като се научиш да гледаш, в смисъл, като се научиш във външния свят да търсиш това, което искаш да имаш и това, което искаш да развиеш. И когато се концентрираш върху него, в смисъл такъв, когато видиш една преполовена чаша с вода, да си оптимист и да кажеш, това е наполовина пълна чаша. Просто да се научиш да виждаш хубавото навсякъде и така някак си го привличаш. Как гледаш на конкуренцията? Плаши ли те мотивира? За мен на този етап в България не мога да се говори изобщо за конкуренция, защото пазарът е толкова малък, че всички се познаваме, отделно всички фенове си са фенове на много артисти и по-скоро сме колеги, работещи в една обща цел, а именно да развием българската музика. Затова аз нямам конкуренция, аз имам колеги. Нека ти даде малко въздух и да разберем какъв въпрос зададе Наско в рубриката Про-контра. Която, уважаеми зрители, съвсем скоро очаквайте в студиото ни, с едни наистина очарователни водещи. И с ново име – Контрапункт. Здравейте! Да, знам, че очаквахте да видите Наско, но все пак празниците минаха и Наско преяде и не може да стане от дивана. Затова, здравейте! Аз съм Елиза, а вие сте с Про-контра. Днес темата е за или против даването на пари на просяци. Нека видим какво казаха хората по улицата. Здравейте! Вие за или против даването на пари на просяци? Сте. Против съм. Защо? Защото не предполагам, че всеки има някаква работа, може да си намери да... По този начин да изкарва пари, не че с просия. Малко труд. Против. Защото? Защото не знам къде потъват парите. На някой може и да дам. Такива хора, които очевидно имат нужда, може. Видимо. Как се избирате на кои хора да давате пари? То се личи, които имат нужда. Хора без крака, без ръце и такива. Различно. Зависи от настроението. Зависи. От какво? От вида на просик. За съм. Защо? Защото трябва да им даваме на хората. Да им помагам? Да, трябва да помагаме на който няма. Избирате ли си на кой да давате пари или на всички давате? Не, на всички не мога да дам, защото някои се правят на просици, но не са наистина. Пари на прочет ли? Просяци, хората, които седат по улиците и нямат пари и просят от хората. Им дава много. Защо? Ами, защото ги мързи да работят. И затова не им дават? Затова не им дават. Против съм. Защо? Защото мисля, че трябва да се намерят работа, за да си изкарват пари, а не да просят. Зависи. От какво? Малко дадах на музиканти. На музиканти? На музиканти, да, защото не са просят. А на бездомни хора? На бездомни хора ще го познаеш ли бездомния? Представя дали има два младежи, които просят.
Няма да им дам. Зависи. От какво? Трябва да сме разумни. Защото има хора просици, които искат за пиене да ги използват, за цигари. На такива не даваме. Но на беднички, които страдат за храна и облекло, сме готови, да. А как разбирате дали просят за алкохол и цигари или за храна? Се чувства, госпожа. Против. Защо? Защото това го смятат за професия. Не се мъчат нито да работят, нито да учат, само по този най-лесния начин да изкарват пари и съм против. Ами, от време на време даваме, ама нали, всеки път не можем да помогнем. Няма нищо лошо да се помогне. Аз съм против. Защо? Защото не смятам, че е редно. Защо не е редно? Защото всеки сам може да се справя в живота, стига да иска. Аз съм за. Зависи от просека, разбира се. Ами, за съм по-скоро. Защото? Защото те имат нужда от парички. В крайна сметка не са на улицата по техно желание, най-вероятно. Аз давам, определено. Считам, че човек трябва да бъде добър. Сега не знам кой за какви средства става въпрос и за какво ги използва, но проявявам малко благотворителност. Трябва да бъдем добри. Абсолютно, особено по празниците. Пък и през всичкото време, не само по празниците. Много ви благодаря, приятен ден! Е времето за онзи момент, в който караме хората да наскочат страховете си и да се впуснат в предизвикателството, наречено стискалите. Нека видим с какво изненада Наско хората по улиците на града ни. Здравейте! Да изпратиме старата година и да започнем новата с едно дунавско и с едно право хорце. Да видиме на кой му стиска да помята крачоли с мене. Играете ли право хоро? Право хоро? Да. Не, аз не играя, но един колега играе. Кой е този колега? Димитър Събев се казва. Не е тук, пък Не, съжаление, не е тук, да. Аз ако тръгна да играя, ще се излагам много. Ами то не е много сложно, аз ще ви покажа, ама вашите приятели нещо изчезнаха. Еми, те явно се срамуват повече от мен. Така ли? Нямате желание да направим едно право хорце? Айде. Това е Оги и на него му стиска. Играете ли право хоро? Да. Искате ли да изиграем едно леко право хоро, така малко да се стоплим, защото явно е доста студено? Еми, добре. Съгласни сте, добре? Това е Станислава и на нея изтиска. Мерси и всичко хубаво. Солети, кой какво дава? Браво! Браво! Вижте какви дами си намерихме за право хоро днес. Не са ли неудобни тия топчета? Красотата преди си.
Много добра провокация измислил колегата, но сега да продължим разговора си с госта в студиото ни Вензи. Пак сме при теб. Ето ме. Освен, че се занимаваш с хип-хоп музика и с регия, и с дъбстеп също, кой от трите стила най-добре ти пасва? Хип-хопа, в смисъл, той така винаги съм топтял с този ритъм. И няма как да спра. Просто променям подправките ми. Важно ли за един артист да чувства стила, в който пее и да се Не само е важно да го чувства, важно е да стане едно с него, за да може наистина да го овладее и да го изразява така, както трябва. Добре, имаш ли някой идол, на който поддържаваш? Много са. Вдъхновява. Много са по принцип, но в хип-хопа като продуцент, примерно Доктор Дре. Като продуцент или като изпълнител? И като двете, но повече като продуцент. А Еминем? Еминем пък той като изпълнител. Един от най-добрите. Във всеки стил имам хора, които така ме вдъхновяват и се старая да поддържавам и да обогатявам стила си с техни неща. Последната ти песен се казва "Щом ти си до мен". Да. Посветил ли си я на някой специален? Първо съм посветил на моето момиче, а след това искам по-скоро да изпратя на всеки един, който може да се припознае в тази песен. А според мен всеки има близък човек, на който държи и апела с тази песен е да цениме тези хора. Всички казват, че любовта е важна подправка за един порец. Тя за мен не е подправка, тя е въздуха. Добре, имаме една традиция в нашето предаване. Караме нашите гости да кажат дума, изречение, да изпеят каквото искат с думичката "нещо търсачи". Добре, мога да попеем, защото аз съм добър. Нещо да изпея за нещо търсачи, така ли? Път ти дойде на кол. Добре. Бъдете нещо търсачи в живота си, докато намерите това, което искате. Пълна импровизация. Благодарим ти за това интервю и се надяваме да намериш всичко, което искаш. Пожелаваме ти успех. Благодаря ви и аз всичко най-хубаво. Скъпи приятели, това беше всичко от нас за днес. Не забравяйте, че с днешното издание поставихме началото на пътя към пълната ни промяна. Освен новото студио, в предаването ни ще влязат и още нови лица. Про-контра ще бъде изместена от новата рубрика "Контрапункт", която ще изправя преподавател и студент един срещу друг в лют двубой, и то наживо в студиото. Но каквото и да си кажат, последната дума ще има публиката, с която ще се здобием след няколко епизода. Тя ще подкрепи една от двете тези и така един от спорещите ще получи всенародната подкрепа и любов. Искрено се надяваме, че вече забелязвате позитивната ни промяна. Правиме заради вас и най-вече защото не спираме да търсим. И да посрещнем Вензи с новия си хит "Щом ти си до мен". За да продължим, трябва първо да простим. Когато искаш, без да питаме, силно ще крещим. Ще бъдем истински до край, трябва само да се решим. Когато чувстваш това, което и аз, започваме да се влюбваме и не можем да спрем. Няма време за отлагане, минутите летят да тръгваме. Готови сме да обичаме и дори да не знаем как. На едно и също място стигаме и се срещаме с теб в един живот. На едно и също място се намираме. Сега разбираме след какво е любов. Щом ти си до мен, щом ти си до мен, щом ти си до мен.
готови сме да обичаме и дори да не знаем как. На едно и също място стигаме и се срещаме с теб в един живот. На едно и също място се намираме и сега разбираме с теб какво е любов. Щом ти си до мен, щом ти си до мен, щом ти си до мен, знам, че има смисъл. Щом ти си до мен, щом ти си до мен, щом ти си до мен, знам, че има смисъл. Щом ти си до мен, щом ти си до мен, щом ти си до мен, знам, че има смисъл. Щом ти си до мен, щом ти си до мен, щом ти си до мен, знам, че има смисъл. Когато чувстваш това, което чувствам и аз, усещам с теб, че се влюбваме, не можем да спрем.